Здравейте на всички! В днешното видео ще говорим за една от най-обсъжданите теми в фитнеса и здравословното хранене – калорийния дефицит. Може би го чуваш постоянно. Искаш да отслабнеш, трябва да бъдеш в дефицит. Искаш да стопиш мазните от корема, трябва да бъдеш в дефицит. Искаш да си финансово независим, трябва да бъдеш в дефицит. Последното, разбира се, е в кръга на шегата, освен ако не направиш дефицит на разходите си, например. Напоследък дори се твърди, че калорийният дефицит може да бъде вреден. Но въпросът е, знаете ли какво се случва в тялото ви по време на калориен дефицит, какви са ползите от него и къде се крият подводните камъни? Точно това ще научите в днешното видео. Нека първо да започнем с това какво е калориен дефицит. За да разберете по-добре, трябва да спомена малко за термодинамиката. Първият закон на термодинамиката гласи, че енергията не може да бъде унищожена. Тя само променя формата си. Като за тялото ни съществуват три основни форми на енергия. Първият вид енергия е химическата енергия. Това е енергията, която се съдържа в храната, която консумираме и в тъканите ни. Вторият вид енергия е кинетичната енергия. Това е енергията на движението. Когато извършваме движения, тялото преобразува химическата енергия в механична работа. И третия вид енергия е топлинната енергия. Това е енергията, която усещаме като температура. Винаги част от енергията от храната се преобразува в топлинна или така наречената топлопродукция. Тъй като енергията и масата са свързани, промяната в енергията на тялото води и до промяна в неговата маса. Така че закона гласи, при излишък от енергия, повече приети калории, отколкото изразходни, тялото складира енергия и ние покачваме маса. При енергиен дефицит, повече изразходени калории, отколкото приети, тялото губи енергия и ние отслабваме. И при енергиен баланс, приетите калории са равни на изразходните, теглото си остава същото. Или казано на прост език, енергията не може да се създава или унищожава, тя само се преобразува. Тоест няма как да покачим мазнини от въздуха. За да се случи, трябва да бъдем в излишък от енергия. И обратното, без да бъдем в енергиен дефицит, тялото ни няма как да се обърне към своите запаси и да изгубим телесни мазнини. Може би се чудите в какво се измерва енергията. Тя се измерва в калории, както разстоянието се измерва в метри. Тялото ви се нуждае от калории, за да може да се движи, да произвежда топлина, да поддържа работата на органите и цялостно за да функционира нормално. Причината да ви обяснявам всичко това е много проста. Когато разбираме как работи една система, тогава можем да я управляваме. Именно по този начин управляваме теглото на нашите клиенти, като сме свалили от 5 до над 60-70 кг при различни хора. И причината за това е не само защото съм изучавал науката в детайли, но и защото я прилагам на практика от над 8 години в работата си с стотици хора. Нека сега да разгледаме какви са ползите и вредите от калорийния дефицит. Първо започваме с ползите. Най-очевидната полза е загуба на излишни килограми и мазнини. Втората полза е по-добро общо здраве, намален риск от сърдечно-съдови заболявания, високо кръвно и тип 2 диабет. Имам десетки клиенти, при които чрез редукция на излишните мазнини сме постигали ремисия на диабет, лекували сме високо кръвно и дори сме постигали перфектно здраве. Истината е, че чрез намаляване на излишните килограми и мазнини, всеки един биомаркер в тялото се подобрява. Третата полза е по-добра подвижност и повече енергия и по този начин ежедневието става много по-леко. Това е едно от най-често срещаните свидетелства на нашите клиенти. И четвъртата полза е психологически бонус. Човек има много по-голямо усещане за самоконтрол и дисциплина. Също така с всеки свален килограм се чувства много по-комфортно с и без дрехи, което увеличава и самочувствието. Нека сега да разгледаме другата страна на монетата, т.е. какви са негативите. Първият негатив е загуба на мускулна маса. Това се получава при твърде голям калориен дефицит и недостатъчен прием на протеин. Вторият негатив е забавен метаболизъм. Тялото се адаптира и започва да пести енергия. Третия негатив е хормонални проблеми. Нарушават се хормоните на глада и на ситостта и това води до чувство на постоянен глад и огромна умора. Четвъртия негатив е лошо настроение и раздразнителност, особено при драстични режими. И петия негатив е риск от йо-йо ефект, ако след диетата се върнете обратно към старите си навици. Истината е, че всички тези негативи не са резултат от самия калориен дефицит, а от грешното му приложение. Калориен дефицит е просто инструмент. Например, ножът е страхотен инструмент, който води до много улеснения в ежедневието, но ако не се използва правилно, може да доведе и до огромни щети. Същото нещо важи и при калорийния дефицит. Ако го използвате правилно, ще постигате страхотни резултати и ще се чувствате невероятно. И обратното, ако не го използвате правилно, ще се сблъскате с всички негативи, които
изброих преди малко. Тоест, ако просто се стремите да приемате по-малко калории, отколкото изразходвате, но се храните с нездравословни храни, правите го хаотично без режим, не си осигурявате достатъчно разнообразие, не приемате достатъчно плодове и зеленчуци, пропускате хранения и се ограничавате прекалено много от любимите ви храни, тогава рано или късно ще се сблъскате с всички негативи, които изброих преди малко и калорийният ви дефицит ще завърши с йо-йо ефект. Много от моите клиенти са идвали при мен именно с този проблем. Опитвали се да бъдат в дефицит, но без никаква хранителна култура. За закуска са хапвали кознак с кисело мляко, за обяд малко ядки с черен шоколад, пропускане на вечерята и така нататък. Да, и по този начин може да свалите временно някакви килограми, но след това ще се ги върнете за отрицателен период от време. Може би в момента някой от вас се питате какво е дългосрочното решение. Както често казвам, диетата, с която ще отслабнете, трябва да е диета, която може да следвате с лекота до края на живота си. Това е единствения начин да задържите резултатите. Затова проблема не е в калорийния дефицит. От него има само ползи и на практика без него няма как да сваляме килограми. Но той е само върхът на айсберга. След като разберете принципа на отслабването, следващата стъпка е да надградите знанията и уменията си. Да научите кои храни да избирате и кои да избягвате, в какви количества да ги консумирате и в какви комбинации, как да поддържате режим, как да контролирате апетита си, как да избягвате преяждането и много други. Без тези знания калорийният ви дефицит ще бъде поредното ограничение и осчетоводяване на приема ви и разхода на калории, което отново ще завърши с йо ефект, защото не знаете как да се храните балансирано. Точно с това помагаме на всеки клиент в нашата програма. Не само да приложи калориен дефицит, а и да изгради нужните хранителни навици, знания и умения, чрез които след това да може сам да поддържа новото си тяло без проблем до края на живота си. Защото целта не е просто временно сваляне на килограми. Целта е изграждане на здравословен и устойчив начин на живот, така че не да бъде поредното, а последното отслабване. Тук ще завърша днешното видео, надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако и вие искате да се присъедините към стотиците хора, които постигнаха мечтаните от тях резултати и промениха живота си завинаги, може да проверите дали все още има останали свободни места в програмата ми и да си запазите безплатен час за консултация за евентуална съвместна работа с мен. Ще намерите линк към всички мои контакти в описанието под това видео и в коментарите. Оставям ви още 2 полезни видеа и до скоро!